Добър вечер на всички. Добре дошли в нашия вебинар, организиран от Самсара Ayurveda and Wellness Center с тема Ayurveda практики за постене. Предвид на идващите коледни и новогодишни празници и разбираемото желание на хората да имат повече време с близки, приятели, роднини, да си ходят на гости и съответно да а, пробват различни вкусни неща. Понякога е полезно да знаеме след този период на повече удоволствия, включително хранителни, да има и момент, в който да можем да преодоляваме последиците. Същевременно този период е полезен и за подпомагане на нашето тяло срещу някои процеси, свързани с по-малкото движение, по-малкото слънце, което има в момента. Тази вечер нашият доктор Джиша Кавиндарикат ще ви разкаже в лекция за някои добри практики според Аюрведа. Ще ви даде конкретни насоки и конкретни примери как можете тези практики да ги приложите, след което ще има сесия въпроси и отговори, в която всеки един от вас, който желае, може чрез чат сесията в платформата Zoom да даде вашия въпрос на български язик. Съответно, ние ще го преведем на доктор Джиша. Тя ще отговори и всички вие ще чуете нейният отговор. След като завършим днешният вебинар, той ще бъде записан и вследствие на всички, които участват в вебинара и са се записали за него, на имейл ще се получат линкове, за да можете да си го видите отново, ако е необходимо в YouTube. А също така ще изпратим и презентацията на доктор Джиша до всеки, който ще има нужда след това да си я прегледа и да почерпи ново знание, свързано с аюрведата и здравословният начин на живот. И сега давам думата на доктор Джиша за нейната презентация. Здравейте всички! Welcome to our webinar. Добре дошли в нашия вебинар. I am Dr. Jisha Kavandarigat, Аз съм доктор Джиша, Ayurveda consultant, аюрведа консултант, Samsara Ayurveda Wellness Center. Самсара Аюрведа и Уелнес център. So today we are going to discuss on the topic Днес ще си говорим последната тема. Upavasa, Упаваса Ayurveda fasting practice. или аюрведа практики за постене. So how to represent Upavasa? Какво представлява постенето? So according to Ayurveda, Според аюрведа, it is derived from two words, то се състои от две думи. Upa, Упа, which means closer, което се превежда като близко. Vasa, Ласа which means to stay. се превежда като остани, So to stay closer to the nature което означава да останем близко до природата or to stay closer to the Supreme Soul. или да останем близо до върховната душа. So as we all know, Както всички добре знаем, Ayurveda derived from Atharva Veda. Аюрведа води началото си от Атарва Веда. So in Atharva Veda, there are many fasting procedures Атарва Веда има множество предписания за постене, for a long and healthy life. за дълъг и здравословен начин на живот. So today, let us discuss some of them. Днес ще обсъдим някои от тях. So first of all, the relationship between the Upavasa and Dosha. Първо нека да разгледаме взаимовръзката между Упаваса и дошите. The first one is Vata Dosha. Първата, разбира се, е Лата доша. So usually the Vata Dosha people are very light in nature. Обикновено хората, които са с доминираща вата конституция, So са като въздушни, имат въздушни качества, имат много лек нрав. they should not practice Upavasa. Не трябва да практикуват Упаваса. And if they are doing so also, they should do it carefully. Ако се заемат с постене, трябва да го правят много внимателно And they should know when to stop it. и да знаят кога да го спрат. So the Vata dosha people are having very light, Хората с вата конституция имат леки, dry, сухи and unstable qualities. и нестабилни качества. So fasting can increase this property.
Това постенето може допълнително да увеличи тези им качества and cause imbalance in vata, и да дисбалансира лата, and it causes exhaust of the body tissues. което от своя страна може да изтощи телесните тъкани. So coming to the pitta dosha people, Сега да разгледаме хората с доминираща пита доша. so the pitta people will be having a strong digestive fire, Пита или хората с огнени качества имат интензивен и силен метаболизъм и храносмилателен огън. so they cannot do the intense fasting, Това те не могат да правят интензивно постене, so it will irritate their pitta защото това ще раздразни тяхната пита and cause imbalance in their pitta. и ще предизвика тяхната раздразнителност и дисбалансира тяхната пита. So coming to the kapha predominant person, Сега да погледнем хората с доминираща кафа. so they can tolerate fasting quite well, Кафа доминираща доша понася постенето доста добре. and the person who want to increase the air quality, they can use fasting. Това означава, че хората, които искат да увеличат въздушните си качества, могат да практикуват постене, Especially for the obese persons. особено за тези с наднормено тегло. So if there is overweight, Ако сте с наднормено тегло, they can use the upavasa and they can reduce their weight. с помощта на упаваса можете да намалите това наднормено тегло. Let's see what is the duration and intensity of the fasting. Нека разгледаме продължителността и интензивността на постенето. For the kapha predominant people, Хора с доминираща кафа доша, they can do it for a long fasting. продължителността на постенето може да е по-дълга. For pitta and vata person, Хората с доминираща лата и пита конституции, they can do a short and average fasting. продължителността на постенето трябва да е по-кратка или средна. Not only this, Но не е само това. they have to take care of the age, Типа доша има значение, но също трябва да се погледне и възрастта, body strength, силата на тялото, dosha imbalance, балансът на дошите, the ако има season такъв, сезонът, and the time, както и часовото време на деня. and even the day Трябва да се вземе предвид и деня before choosing a fasting concept. при избора на концепция за постене. So what is the diet for doshas? Какви са специфичните диети за различните доши? So if you are a vata predominant person, Ако сте човек с доминираща вата доша, you can go for khichadis, може да ядете леки храни като кичари, then you can go for ginger tea да пиете джинджифилова вода или билков чай, or herbal tea. And they have to take fresh and hot meals, действително трябва да ядете пресни, но топли ястия. and especially they can fast for one day only in a month. И най-важното, хората с доминираща вата доша могат да постят само веднъж месечно, в един ден. Coming to the pitta dosha, Преминаваме към хората с доминираща пита доша. they have to consume more liquid food Те трябва да консумират повече течна храна, like vegetable broth, като например зеленчукови бульони, soups, супи, lightly cooked vegetables or леко pulses. сварени зеленчуци или варива. Then they have to eat appropriate amount of food. Добре е да ядат подходящо количество храна. They should not do any type of compromise on food, Не трябва да правят никакъв компромис с храната, or they should not skip the meal. нито да пропускат хранене. So even the pitta dosha people can fast only one day in a month. С това пита доша хората могат да постят само веднъж месечно. Whenever they are fasting, Когато постят, they have to take cooling or soothing задължително трябва да включват охлаждащи или успокояващи food items for the pitta. хранителни продукти за тяхната пита доша. And if you are a kapha predominant person, Ако сте от хората с доминираща кафа доша, you can go for a warm vegetable broth, консумирайте топли зеленчукови бульони. and you can use seasonal fruits and vegetables. Освен това яжте сезонни плодове и пийте сокове от тях. And you have to avoid sweet and sour food. Задължително избягвайте сладки и кисели храни. The kapha predominant person can fast once in a week. Кафа доша хората могат да си позволят да постят веднъж седмично. So you can understand for vata predominant person, they can fast only one day in the month. Сега да повторим, за вата доша хората, те могат да постят само в един ден от месеца. And if you are pitta predominant, only one day in a month. Ако сте пита доша
с доминация на тази пита доша при вас, може да постите само веднъж месечно. And if you're kapha predominant, you can take 1 day in a week. Ако при вас доминира кафа доша, може да постите веднъж седмично. So next, when and how to do the fasting. Как точно и кога да постим? So your body itself will give some symptoms to do fasting. Вашето тяло има симптоми и издава кога да се заемете с постене. So they are, А те са, you will feel tired or exhausted in the early morning. когато се чувствате уморени или отпаднали, особено сутрин, You will gain unplanned weight. когато непланирано покачвате теглото, You may feel heaviness and lethargy after eating food. ако усещате тежест и сте летаргични, отпуснати, особено след хранене, Your tongue will be coated. ако езикът ви е обложен, You will be having a very weak appetite. ако нямате или почти нямате апетит, You have a poor digestion and metabolism. ако имате слабо храносмилане и лош метаболизъм. So these are the signs given by your body Това са симптомите, с които тялото ви подсеща, to start your fasting. че трябва да се заемете с пост. So let's see what are the types of fasting. Да видим сега кои са типовете постене. There are nirahara, Те са нирахара, което Without означава food. без храна, sajala съджала, with water, с вода, nirjala нирджала, without water, постене без вода, phala ahara палахара, with fruits, постене с плодове, egabukta, ега букта, 1 meal, с едно хранене and also by avoiding cereals. и освен това постене с избягване на зърнените храни. So these are the common types of fasting. Това са общоприетите типове постене. So Indian astrology, belief and Vedas, Според индийската астрология и вярвания, there are different type of fasting. има различни типове постене. So we know according to Ayurveda, there is a strong connection between the body and mind. Според Аюрведа, както добре знаем, има много силна връзка между мисълта и тялото. So here the fasting plays an important role in modifying your mind. С това постенето има изключителна сила да промени към добро балансът между ума и тялото. Also giving you a healthy body. И освен това, да направи и тялото ви, и ума ви изпълнени със здраве и жизненост. So let's discuss what all are the astrological importance or Vedic importance of fasting in India. Нека сега да разгледаме каква е важността според Аюрведа и астрологията в Индия. So Постенето. we can see there are certain days fasting. In ancient text, it is discussed fasting on certain days. В древните текстове постенето се определя като продължителност в 13 дни. And the purification have special repercussion on one's mental and physical dimension. Чистването на тялото има влияние и върху умствените и физическите характеристики на тялото. So they are, first one is Ekadashi. Първият тип постене е екадаши That is the 11th day fasting. или 11-дневен пост. So the person will be taking food, they will do a fasting on the 11th day of the month. Така човек ще прави постене на 11-тия ден от месеца. Either they will take one time meal, Или ще приемат по едно хранене, or they will skip all the food and do the fasting. или през целия ден няма да приемат никаква храна и това ще бъде тяхното целодневно постене. That is called as Ekadashi. Този тип постене се нарича екадаши. Then there is Pradosha fasting. Следващия пост се нарича прадоша. So in astrology, there is a day called as Pradosha. Според астрологията има ден, който се нарича прадоша, So it comes twice in a month. който се появява 2 пъти всеки месец. So on that day also, they will do fasting. На този ден се практикува постене. And also on Amavasi, Освен това има пост тип амаваси, that is on the new moon day, който се практикува при новолуние. they will do fasting. Тогава се практикува постене. And also on Paurnami day, Освен това има тип пост наречен Паурнами, that is the full moon day, който се практикува при пълнолуние. they will do the fasting. Тогава се прави постенето. And there is another fasting called as Chandra fasting.
Има тип пост, наречен чандра. It is mentioned mainly in yoga. Той се споменава предимно в юка. It's like as the size of the chandra, we are taking the food. So first day you can take 1 tablespoon of rice. Според чандра, храната се приема по различен начин всеки ден, като първия ден се приема само една супена лъжица рис. Second day 2 tablespoon. Втория ден 2. So it should be increased in the ascending order up to the 15th day. Като количеството се повишава до 15-тия ден. From the 15th day, again, it should be in the descending order. That is 14 spoon, then 13 spoon, then 12 spoon. Like that it should come. От 15-тия до 30-тия ден количеството постепенно се намалява последния начин. На 15-тия ден 15 супени лъжици, на 14-тия 14 и така нататък. So we are fasting for a month in this manner. Така че по този начин постим целият месец. So it is like a wave. It should increase and it should come down. Това е като вълна. Трябва да се увеличи и после постепенно да намалее отново до утихване. So along with this tablespoon of rice, you can take some vegetables also. Разбира се, освен тази лъжица или тези лъжици ориз, може да приемате и зеленчуци. Next, we'll see fasting on each day. What all are its importance according to Indian Vedas and astrology. Сега ще разгледаме какво е според индийските веди и астрологията постенето всеки ден от седмицата. Какви ползи носи? So Monday, it is for Lord Shiva. Постенето в понеделник е в името на Бог Шива. And if you are doing fasting on Monday, it's told that you will get a good partner. Както твърдят вярванията, ако постите в понеделник, ползата е, че ще се здобиете с добър партньор. And if you are fasting on Tuesday, Ако постите във вторник, it is for Kali това е в името на Кали and also for the planet Venus. и за планетата Венера. So here, it increases your self-confidence. Ползите за вас е, че ще се здобиете с нова самоувереност, Your creativity increases. ще се повиши креативността ви Your energy level also increases. и ще се здобиете с нови нива на енергия. So this Tuesday is having lot of energy, so it has a great influence on your mind also. Тъй като енергията ви през постенето във вторник се повишава, това повлиява ползотворно и ума ви. Coming to Wednesday, Идваме в сряда. it's for Lord Ganapati В сряда постът е посветен на Бог Ганапати and it's for the planet Mercury. и на планетата Меркурий. So if you do fasting on this day, Ако постите в сряда, you will get good knowledge ползите за вас е, че ще увеличите знанието си and you will be good in your academic и activities. ще имате добър академичен успех. This fasting is especially for the kids and college students. Това постене, разбира се, е изключително полезно за децата и за студентите. So on Thursday, if you are doing fasting, Ако постите в четвъртък, it is for Lord Vishnu го правите в името на Бог Вишну and planet Jupiter. и планетата Юпитер. So it is done in order to increase your prosperity Ползите за вас са увеличаване на просперитета and your wealth. и богатството ви. And if you're fasting on Friday, Ако постите в петък, it is for Parvati. това е в името на Павати. It is done to increase your beauty Ползите са да станете по-красиви, and your health. по-здрави. In India, it is recommended for the ladies, especially in order to increase their health and beauty. Петъчният пост в Индия се препоръчва за жените особено, за да станат по-здрави и по-красиви. And if you're fasting on the Saturday, Ако постите в събота, it is for the planet Saturn правите в името на планетата Сатурн, and the Lord Shanisha. за Бог Шаниша. This is done in order to remove the restrictions Ползите за вас е, че ще премахне ограниченията and it also strengthens the bond between the partners. и ще заздрави връзката между партньорите. And Sunday, Постенето в неделя it's for the sun. е в името на Бога Слънце. And if you do the fasting on the Sunday, Ако постите в неделя, it is for your entrepreneurship. ползите е повишаване на вашия успех в предприемачеството, It increases your social value. ще увеличи социалната ви ценност It increases your energy. и енергията ви.
So you will shine like a sun. Светите като истинско слънце. Okay, so each day of the week has an importance according to Indian astrology and Veda for fasting. За поста всеки ден, според Юрведа и Ведите, постът има значение. So here, both physical and mental health is focused by this type of fasting. И физическото и умственото здраве стават по-добри и се фокусират от постенето. In Orthodox calendar also you can see there is fasting on every Wednesday and Friday. Християнския календар може сами да забележите, и то в православния, че има пост, който се препоръчва в средите и петъците. So Wednesday for the betrayal of Judas. В средите заради предателството на Юда. And Friday for the crucial, the Christ. Crucifixion of the Christ. А в петъците заради разпъването на Христос на кръста. Okay, so these are the important days and fasting. Това, разбира се, са важни дни в календара по отношение на постенето. So let's see what all are the physical benefits. Нека да видим сега какви са физическите ползи от постенето. So this is the rest for your digestion. Постенето осигурява почивка на храносмилателните органи. So that the digestive organs can release more energy for healing. Може именно храносмилателните органи да освобождават повече енергия за лечение. It increase your agni. Подобрява вашата агни или храносмилателен огън. It detoxify. Прави детоксикация. And it strengthen your immunity. Засилва имунната ви система. And it improves the clarity and spiritual growth. Пояснява ума и промотира духовното израстване. It provides necessary nutrition for the body to heal by itself. Осигурява необходимите нутриенти, които помагат тялото да се самолекува. It will give your body a natural glow. Дава естествен блясък на тялото ви. It will increase total body energy. Повишава общата енергия на тялото. Also, it revitalizes the body. Към това ревитализира тялото. It cleans excess mucus and food waste in the body. Чиства излишната слуз и хранителни отпадъци от тялото. It restart your body. Действа все едно рестартира тялото. So it improves your sleep cycle. Подобрява цикъла на съня. It maintains a healthy body weight. И поддържа здравословно телесно тегло. So these are the benefits of fasting. Това са физически ползи от постенето. So let's see what all are the tips you have to follow during fasting. Нека да видим какви съвети трябва да следвате при постене според Аюрведа. So you have to eat consciously. Трябва да се храните съзнателно. That means each dosha person, they have to prepare a chart and then they have to plan the fasting. Всеки различен тип доша човек трябва да си приготви план и да спазва този план при храненето. And don't overeat before or after fasting. В случай не преяждайте преди или след постене. And the elderly people or pregnant people, if they are doing fasting, they have to take a guidance from a doctor. Хората в напреднала възраст или бременните, както и слабите, практикувайте постене само след ръководството и супервизията на аюрведа терапевт. So they have to take only light food after fasting. След постене задължително се яде лека храна. And they have to avoid the heavy exercises during fasting. Избягвайте тежки упражнения по време на постене. So next, how to complete the fasting? Следва как да завършим постенето. After upavasa or fasting, след упаваса или постене, you should not directly switch to your normal diet. Трябва да минавате директно към обичайната си диета. So first you have to take with the light, warm, liquid food. Трябва да започнете с лека, топла, течна храна. Which are easy to digest. Лесно за Then gradually go to the semi-solid food. След това, постепенно и бавно да се върнете към полутвърда храна. Then only you should go to the solid food. И най-накрая към диетата с твърда храна. So it will help to stoke the fire. Но това помага за разпалването на вътрешния. And ability to digest all type of food. Способността да смила всички форми на храна. So what all are the contraindication of fasting? Какви са? What all are the contraindication of fasting? Какви са противопоказанията за постене? So as we all know, the fasting is for lightening of the body.
Както добре знаем, постенето е за облегчение на тялото. So it is not recommended for the young people, Така че не се препоръчва за малки деца, like the kids, за много млади, elderly people, за много възрастни, or the people on menstrual cycle, хора по време на менструален цикъл, and those who are having below weight, тегло под нормата. or those with chronic vata imbalance. И пък за такива с хроничен вата дисбаланс. So these people should not practice fasting. Такива хора не трябва да се занимават с постене. So coming to the conclusion, В заключение, so what Ayurveda states, Аюрведата казва, so Ayurveda fasting doesn't means it is depriving yourself of food or water, че аюрведичното постене е всъщност да се лишите напълно от храна или вода. but instead it is taking a slight break. Това не означава да се лишавате от храна или вода напълно, а вместо това означава да си вземете лека почивка. So you're taking a slight break from your usual diet. Лека почивка от обичайния ви режим на хранене. So this is done in order to improve your Agni. Това се прави, за да подпомогнете вашия агни или храносмилателен огън. So you're giving a rest to your digestive fire, Да дадете почивка на храносмилателния ви огън, so that it can work efficiently. той да работи ефикасно. So without a proper diet, Както бихме казали, без подходяща диета, any type of drugs are useless. които и да са лекарства, са напълно безполезни. With proper nutrition, Правилно хранене обаче, drugs are not needed. лекарства изобщо. So according to Ayurveda, Според Аюрведа, ahara or food is considered as best medicine. хара или нашата храна е считана за най-доброто лекарство. So you can start your fasting Това може да започнете с вашето and постене improve your health. и да подобрите здравето си. That's all for today. Това беше всичко от днешния Thank you. вебинар. Благодаря ви много. А сега ще продължим с втората част на нашия вебинар. Въпроси и отговори. Моля да пишете в чат сесията, която е в Zoom. Ние ще подаваме вашите въпроси към доктор Джиша. Тя съответно ще дава отговор, който ние ще превеждаме за всеки един от вас. И може да задавате въпросите на български и на английски, как прецените. Вие ще виждате въпросът в Zoom, на който в момента доктор Джиша ще отговори. Ако имате въпроси, моля задавайте ги в Q&A секцията. Hello everyone, I'm Dr. Jisha Kavindirigar. So in this month of Holy Christmas, this fasting session was quite informative for you. So it's now your turn. You can ask your doubts, your questions. I'm ready to answer. So in order to define a dosha type, you have to do a Prakriti analysis. За да се определи типът доша, трябва да се направи пракрути тест. So it is a detailed examination. It needs nearly 1 hour. Това е детайлен преглед и интервю с пациента, и за който е необходимо около 1 час. So on examining your nadis and your body type, your process of digestion, etc., we'll come to a conclusion what is your body type, what is your dosha. Правим преглед
на типа доша, прави се пулсова диагностика и също така на вашето храносмилане и накрая излизаме с заключение какъв е вашия тип доша. We can help you with we have various medicines, herbal medicines, in order to support your sleep. За При безсъние може да ви помогнем. Имаме много видове билкови хранителни добавки, с които може да помогнем. And also we have many therapies Също which така имаме терапии, които могат да помогнат. so you can come to us. Let us find out what is the root cause of your insomnia and we'll find a solution for it. Заповядайте при нас за проблема с безсънието и за да открием какъв е корена на проблема и да намерим решение заедно. The pain in the stomach after eating it is mainly due because your digestive fire is improper. При болки в стомаха след хранене, това означава, че храносмилателният ви огън не е силен и не е правилен. As a home remedy, you can take either ginger tea or cumin tea. Като домашно лекарство и лечение може да си направите и да пиете джинджифилова вода или чай от кимион, семена от кимион. If you need further advice or something, you can come to us. We have many herbal supplements to support your digestive. Ако проблема се задълбочава, може да дойдете при нас да си направите консултация. Имаме много хранителни добавки, които помагат за храносмилането, също така и терапии и бихме могли да ви помогнем. I explained in the last webinar itself, at the time of birth, there is a slight difference in dosha, but when the person reaches the puberty, your doshas will be fixed. And if you violate the food habit, your daily routines and all, there will be change in the dosha, but it is called as an imbalance. Your prakriti is not changing. There is an imbalance in your dosha. В предишния вебинар обясних за дошите. По принцип човек се ражда с фиксирано пракрути или фиксирано съотношение между дошите, което търпи малки промени, но във възрастта на пубертета дошата се фиксира и след това не се променя. Естествено, поради погрешен начин на живот, режим и хранене е възможно да настъпат промени, но тези промени се наричат дисбаланс, което е вредно за здравето. For those type of persons, intermittent fasting is best. So they can take their food in 2 hours, but whatever food they are taking, it should be nutritious one. Intermittent fasting. In 2 hours, they have to take their food, and the food item, it should be nutritious one, not any junk food or something. За хора, които чувстват глад, постоянно имаме въпрос. Трябва да практикувате периодично постене и периодично хранене. През 2 часа трябва да се храните, но с полезна храна, която е богата на нутриенти, а не с джънк фуд, не с вредни храни. And one more condition is there. When there is stress, there is emotional eating. That is a condition. In that case, you have to control your stress and reduce your hunger. Има и друг термин, когато човек е подложен на стрес, така нареченото емоционално хранене. Трябва да контролирате нивата на стреса, защото това понякога отключва такъв периодичен глад и това може да доведе до други проблеми с храносмилането или наднормено тегло.
In constipation, first thing is you have to take enough water, at least 3 liters of water you have to take per day. При проблеми с запек, първо трябва да приемате много вода. Хора, които имат проблеми с изхождането, трябва да пият не по-малко от 3 литра вода на ден And you have to take more fiber-rich vegetables. и да се храните с зеленчуци богати на фибри. In the evening, if you are taking a smoothie with a cucumber, a piece of ginger and mint and little salt, it can act like a probiotic. Вечер е хубаво да си правите, препоръчително е да си правите смути от краставица, cucumber, ginger, Cucumber, ginger, and mint leaf and little quantity of salt. краставица, ментови листа, джинджифил и малко сол. Си правите смути и това помага за по-лесно изхождане. Yeah, they can fast, but we have to know how is their condition, what all symptoms they have, what all symptoms they have, and we have to fix a diet for them. Then only we can say what type of fasting they can do. За хората с Хашимото дали могат да постят? Да, по принцип могат, но трябва да се следи тяхното състояние и естествено да се ползват съвети на лекар, кога това е допустимо и кога не, защото може да настъпат промени в хормоналния баланс. You can get it Indian calendar here. I don't know. Ами ние не... Hello. So first thing, you should enjoy your food. Първо трябва да се наслаждавате на храната. You should chew your food. Трябва да дъвчете добре. So you have to slowly, you have to chew it and eat it so that your hunger will be suppressed. Трябва да се храните бавно и да дъвчете добре. По този начин гладът ви ще бъде удовлетворен. So enjoy the taste of the food, enjoy the flavor of your food. Да се наслаждавате на вкуса и на ароматите от храната. When you are happy, automatically your hunger will be suppressed. Само тогава вашия апетит и глад ще бъдат удовлетворени и потиснати. Има отново въпрос дали дощ е константна. Това вече отговорихме на този въпрос. Дощ е константна, но при неправилен начин и режим на живот и хранене може да има дисбаланс. Иначе човек се ражда с фиксирано прекрути или фиксирана доша. We already explained for Vata dosha, actually fasting is not indicated. They can do the fasting once in a month only. And that too with what all food items we already explained in this webinar. You can go through that. За Вата доша вече обяснихме в вебинара какви са подходящите пости. Вата доша трябва да постват не по-често от един път в месеца и с кои продукти казахме в вебинара, за който ще получите презентацията по имейл и също така линк за записа и може да гледате отново. So fasting, it will increase Vata dosha and Pitta dosha, and it will subside Kapha dosha. So it's not good for Vata person to do the fasting.
Постенето увеличава вата доша и пита доша и потиска кафа доша, затова не е препоръчително вата доша да постат често. You can give them like a healthy type of fasting, not starvation or something. In the morning, you can give a healthy smoothie or something. In the lunch, healthy vegetables and something which is healthy. And you have to finish their dinner before 8. При тинейджерите, с които имат проблеми с храненето, може така, да ги приучите да се хранят здравословно. Трудно би било да се пости или да не се хранят, защото те изпитват много силен глад. Може да им давате здравословна закуска, някакви смутити или готвена, овесена каша или елда. За обяд готвени зеленчуци и вечерята трябва да е задължително преди 8 часа. According to Ayurveda, the teenage is the turning point of their life, so they should be provided with nutrition-rich food. Според Аюрведа, тинейджерската възраст е повратна в развитието на човешкото тяло, затова тинейджерите трябва да се хранят с много питателна и богата на нутриенти храна. If they lack nutrients, means it will affect even their reproductive life also. We know nowadays the infertility cases are also increasing. It's all because of this type of wrong diet. Ако не се хранят правилно или имат липса на нутриенти, може тяхното развитие да се влоши и да се забави, или в бъдеще да имат проблеми с репродуктивните функции. В днешно време има много проблеми с репродуктивните функции при младите хора. Yeah, we have some medicines, we have some detox procedures, but for that you have to come to us and we need your detailed history and we need to take your checkups. Then only we can suggest you what type of fasting you can do. При омазнен черен дроб и замърщена жлъчка имаме много типове хранителни добавки за прочистване на тялото и за детокс. И също така имаме много ефективни терапии за детокс, но за това трябва да се дойде на преглед при нас, за да видим детайлната ви история на хранене, да се провери, да се направи пулсова диагностика, да се види храносмиването как е и тогава вече да се правят терапии за детокс. Now you can just reduce the use of tomato, citrus fruit and those things in your diet. Като начало може да редуцирате консумацията на домати, цитрусови плодове and pickles. Pickles. Също така турши и кисели храни. Drink enough water. Пийте достатъчно вода. Avoid alcohol and such things. Избягвайте алкохол и junk food и вредна храна. Като доктор Джиша, като казва пийте вода, това означава 2,5 литра вода на ден. How to? Because you already told there is a connection between the fasting in the body and mind. There is a connection. Както вече казахме, между ума и тялото има връзка. When your body is healthy, your mind will be happy. Когато тялото ви е здраво, ума ви ще е щастлив. If you are happy with your fasting, automatically your stress also will be reduced. Ако сте щастливи и доволни от постенето, вашия ум също ще бъде доволен. Така че правилното постене ще ви помогне. So whenever you are doing a fasting, it should be with your whole heart, mindfulness, everything. Then only you can get a stress relief. Само правилното постене ще ви доведе до
ще доведе до отпускане и справяне с стреса. Uh, Actually, Triphala, it helps in fixing the digestive issue, but for this irritable bowel syndrome, what you told, the loose motion and constipation, and there is another medicine called, we can say, Avipatti Churna. It is indicated. It's not Triphala Churna. При раздразнен стомах или раздразнено дебело черво, когато се редува разстройство и запек, трифалата може да помогне, но по-скоро има по-добро лекарство, по-добра билка, която се казва авипатикарчурна и тя ще би била по-ефективна за справянето с този проблем. Yeah, they can do fasting. Хората с инсулинова резистентност могат да постят. According to Ayurveda, when their metabolism is back to normal, automatically their insulin resistance also will be cured. Според Аюрведа, при хората с инсулинова резистентност, когато храносмилането се възстанови до обичайното си здравословно ниво, тогава би могла и тази резистентност да бъде излекувана. So what type of diet they should follow? They should take advice from a doctor. Така че за диетата трябва да вземете препоръки от доктор. Herbs, meats, tablets, or Food supplements. which is available here. Or fresh one or No, tablets. Tablets or tablets. capsules. So during fasting, you can take ashwagandha, shatavari, brahmi, such types of herbs. По време на постене може да се приемат добавки като шатавари, ашваганда, брахми. Sourdough, sourdough. Actually, bread and those things is dry in nature. We Ayurveda people usually don't recommend it because it's very difficult to digest bread and such items. You have to take it with something to make it soft. В Аюрведа по принцип отричаме хляба и неговата консумация, защото той е много сух и сушава хляба и е труден за храносмилане, дори хляб с кваса към ферментиралите продукти. Също така Аюрведа се отнася негативно и се препоръчва да бъдат избягвани. So if you're taking a piece of bread, you have to take equal amount of spices in order to improve your digestive fire. Ако консумирате хляб, трябва да взимате равно количество подправки, за да може да се подобри храносмилането и усвояването. It's actually Ayurveda with your pulse, with your tongue, by your touch, we can identify what type of issues are there in your body. In the pulse, not only the issues with the stomach, we can identify what is the issue with your kidney, what is the issue with your liver, respiratory, your sleep, everything. Това е чудото на Аюрведа. Чрез пулсовата диагностика ние може да установим как работи храносмилането ви, чрез пулсовата диагностика и преглед на езика, но не само храносмилането, може да видим как работят вашите други анатомични системи, като
черен дроб, бели дробове, бъбреци и така нататък. Това е красотата на тази наука. I think most of you know that this Ayurveda was developed nearly 5,000 years ago. At that time, there were no tools or equipments in order to identify the diseases. Както знаете, Айурведа е по-стара от 5000 години и по това време не е имало инструменти или медицински уреди, чрез които да се подпомага диагностицирането. Затова хората и лекарите в Айурведа са развили тази способност да чрез пулса на човека да могат да сканират неговото състояние. So, our Acharya means our Guru, they have given a detailed explanation how to diagnose a disease with the nadi, the pulse, with the tongue, with the urine, with the eye. Everything is detailedly given in our textbook, and each and every disease also is explained in our textbooks. Нашите ачари и нашите гуру са дали детални обяснения в книгите по аюрведа как може да се прави нади или пулсовата диагностика, където са обяснени всички заболявания и са изброени и естествено за тях има и лечение. Yeah, we can help you. При възли на щитовидната жлеза, да, може да ви помогнем. There are many herbs, mainly with the Kanchanara. It's a special drug for thyroid issue. So it will help to reduce the nodes. Има много билки и също така терапии, които могат да се прилагат при възли на щитовидната жлеза. Една от тези билки е канчнар гугулу, но за това трябва да дойдете на преглед и да ви диагностицира докторката, за да може да даде персонализирано лечение. Along with this, we will recommend special diet and special yoga exercises in order to improve your health of your thyroid. Също така ще ви направим конкретна диета и също така йога пози, които да се практикуват, за да може това също да доведе до подобрение. Yeah. Fasting, it will help in reproduction problem because as I told, in fasting, your cells will be repaired. It's a break, actually, break for the body. It's a time for your body to repair yourself. Постенето би могло да помогне при репродуктивни проблеми, както казах в уебинара, в презентацията ми. Постенето всъщност е почивка и време, в което даваме на тялото да се репродуктира, да се обнови само. So by fasting, your channels will be open, your energy will be released, and you can conceive. Чрез постенето вашата енергия ще се освободи, каналите ще се прочистят и тогава зачева по-лесно. Everybody knows. За тютюнопушенето и стомаха, може би всеки знае. Because it's told that when you're smoking and some quantity of tobacco, it goes into your stomach through the saliva. При пушенето знаем, че част от дима влиза в стомаха през хранопровода. And it will cause acid refluxes and some digestive disorders. И може да предизвика киселини и проблеми с храносмилането. Even it weakens your digestive fire. Може да повлияе негативно на храносмилателния орган. More than lung cancers, this smoking people, they have digestive or liver related cancer issues. Но най-вече тютюнопушенето е вредно за белите дробове. Знаете колко много се увеличава риска за рак на белите дробове при пушачите, също така и рак на черния дроб.
Няма повече въпроси. Мисля, че отговорихме на всички. Ако някой иска да пита още нещо, моля пишете. Ако не, If you have more, you can just mail or ask to in our website, so I can. ако имате по-конкретни въпроси, може да ни напишете на имейла или на нашата страница, или да се обадите за да си запишете час за консултация. Okay, thank you for everyone for participating in this session. See you again in the next session. Благодаря ви за участието. Ще се видим в следващия ни вебинар. От името на екипа на Samsara Ayurveda and Wellness Center искам да благодаря на всички участници за вашето желание да бъдете наши гости в нашия вебинар, да научите нещо повече за Ayurveda като наука, за здравословен начин на живот. Същевременно ние сме подготвили още 8 вебинара, които ще излъчваме през януари и февруари следващата година. Ще ви изпращаме информация на имейлите, чрез които вие сте се регистрирали. Същевременно може да следите нашата Facebook страница или да получавате нашия нюзлетър, където пускаме информации и интересни статии, които доктор Джиша пише. И искам да ви пожелая весели, топли и споделени коледни и новогодишни празници. Бъдете здрави, бъдете добри и ще се видим отново в началото на 2025 година, през януари месец. Всичко хубаво от екипа на Samsara Ayurveda and Wellness Center.